И първите 5 кинта, които ще раздадеме. Все едно раздавам 5000 лева. Няма значение. 5 лева си 5 лева. Тук се намираме на едно място, което обичат хората тук да идват и да тестват, да карат мотори. Там е Витоша. Това сигурно се сещате, дет минават колите. Какво е? Това е мястото. Има нападнала табела, има едно като будка там нещо и една мантинела. Реших да я сложа от началото на мантинелата, ако я проследите, хоп, първото червено светоотразителче, котешкото око, 5 кинта. А какво ти е, що да не ги вземеш 5 кинта? Ще ги сложим тук в това примерно, от долната страна. Така. И това на светоотразителчето ето тук отзад. Долу в основата. Ако някой прецени, че му се занимава или пък идва чат-пат, иска да вземе 5 кинта, се почерпи едно кафе, да заповяда. Ето тук мога да зумна, за да се видят. Нищо няма. Вижда се. Добре, ето тук сме. Пак повтарям, първото светоотразителче от счупената мантинела в основата долу. Аз отивам да покарам и утре ни очаквайте с нови 5 кинта. Някъде за някой, който прецени, че му се занимава. Бъдете здрави и до скоро. Вие сте